Скъпи читатели, отново имаме среща с ямболската поетеса Нина Миндова и по-специално с нейната стихосбирка "Нежни пориви". Нежни пориви и ще представим стихотворението "Звезден път". Звезден път. Звездите бих желала да целуна. Те ласкави са феи на нощта. Потъвам аз в прегръдка лунна, сред млечно бяла светлина. В одеждите им леки озарена, аз искам да прокарам звезден път и в тяхната мелодия смутена звънливи звуци в миг да проехтят и векове сред тях да пропътувам, за да открия нови светове. В сърцето си детинско аз жадувам да ги прегърна с пламенни ръце, а песните им тихички смълчани да ми напомнят бащиния дом, там дето в утрото звънят камбани и ведър ден се ражда мълчешком. Нина Миндова е поетеса от ранга на Багряна, на Блага Димитрова, и стиховете, които пише, имат връзка с родината, с красотата на земята, с чистотата на преживяванията на любовта. И затова картините, които състава, са много ефирни, много чисти, много красиви, много неподправени и естествени, по-човешки и истински. И раждаше се изгрев. В заревото с облаци червени се спусна с леки стъпки красотата и цъхнаха в поляните ни вени, замахаха щастливо с листата. А моето сърце бе като птица леко, то пееше от ласка и любов и галеше ме сякаш светлината с пръсти като нежен зов. Брезите кротко кръшен стани свиха, запя скорец заплувал в небесата и в твоята прегръдка тиха заби сърцето ми в тишината. Бе толкова красиво, че очите не виждаха небето заслепени. Аз бях до теб и раждаше се изгрев. Изплакаха лъчите лунни мрака, а някакво очакване ме будеше и сусни шепнеше самотно вятър. След тая прекрасна пейзажна лирика ще се спрем на стихотворението "Вечерница и птичка". Разпуска тя косите си от сън, в миг дори и рида цяла забравя за позорния си звън, че зло за нея страстно е желала и после пак ранява я отново с горчиво сладостна отрова, по-люта, по-жестока, по-коварна на мрака на душата си е вярна. Богиньо, събуди се, ти слънце си едничко по крехкото небе наречено живот. Вечерница и птичка не угасва и с ръцето си отвечно се сплавиме без теб. Земя съм само шепа, кал. Ала нещо в гърдите ми пари. От очите ми капи кръвта ми, а душата ми тъни в сълзи, като шепа златисти алтъни. Отчаяние в мене пълзи, гадуларче засвирва с гадулка и люлее се в стария клон. Моята стара забравена люлка капи люляка с пълка и стон. Зажужжават пчели медоносни с малки тихи прозрачни крилца и ме галят два явора росни с пригръдка от свежа роса. Ала нещо в гърдите ми пари, нещо сякаш е пусто в мен, щом се върна по пътища стари към смълчания ден. След тази откровенна поезия на нашата гостенка Нина Миндова, заместник-председател на Писателския съюз в Ямбол, една от най-добрите критици, учила 2 филологии, българска и английска, превеждана и превеждаща на английски език, даваща уроци по английски език, обучаваща в училище, била гимназиална учителка и художник. Нина
иска да поздрави с тези стихови своите почитатели и да представи, разбира се, и другите си стихосбирки, с които много скоро ще ни гостува.